Здравейте, хора, ще ви покажа видеоклип как да плетем. Но аз съм стигнала сега до някои неща. Ако имат баба, която може да го направи малко, да ви помогне, съжалявам, но съм започнала да се плетем. Точно сега се идех за клипа. Ще ви трябва да такова прежда. Кука вече аз съм я направила половина. И трябва още една кука. Ще ви покажа малко как да плетем, само маничко, защото не мога много видеоклипове да правиш, ще стане адски дълъг и с един трябва иначе да го правиш. Да, ето. Тук е това. Мушваме ето така. Правим така. И правим така. Аз така го плета, вие може да си имате други начини. Ето, и така, докато го правите, не ще стане. Гледам, че виж толкова кратък клипа. Пратете ми също въпроси и предизвикателства долу в коментарите. Чао!